Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате днес играме Insane Decay of Mind. Това е една хорор игра, която преди малко си видях в Steam библиотеката и реших да разцъкам, понеже хорор, а днес е Хелуин. Какво представлява играта? Ние сме в някаква къща, лабиринти, не знам какво трябва изобщо да правя, просто знам, че има много джумскерове. Доколкото знам да е, пък не знам дали е така. Освен това играта е за Virtual Reality, но аз нямам и ще разцъкам така. Значи съвсем мога да се въртя. Добре. Кляк нещо не моли да направи. Не. Мишката се движи адски недъгаво. Holy shit. Мисля, че има доста джумскерове и се притеснявам от това. Ма... Ох, вижте просто как се движи мишката. They are all in a school tape. Oh! Добре. О май гад! Как се отвори това, му плаши? Каза сега не е имало джъмскер, което е прекрасно, да се надявам, че няма да има и друг. Ау! Не! Не мога да изляза! Добре. Аз съм стакнат в лабиринт. Трябва да намеря начин да се измъкна. Това беше май само туториал. Оу, не! Това не ми харесва! Are you alive? Оле, мали, аз съм в даскал. Двоен кошмар! Това никак не ми харесва. Даскал и... Хорор даскало. Е, няма по-голям ужас от това. Скръцането гарам на ме кефи. Често казвам, аз ако се притеснявам, то нещо, от което се притеснявам, са саундовете. От визуалните ефекти на играта не ми дреме, но... Мале, това ако игра с Virtual Reality, аз направо... Не знам какво ще стане. Аз тук трябва да си взема памперси. Моля, взема това да се бия с него. Аз съм Баба Яга, оу е! Така, чайте сега. Здрасти. Как да напусна? Нали не си жив? Ох. Благодаря ти, Пенке. Чук. Мога да ти разбия главата, нали? Чук! Изгубих си чука. Изгубих си чука! Сега какво да направя, като си изгубих чука? Мамо, изгубих си чука, край. Нещо май трябваше да се руша с него, фак. Трябва май да рестартирам играта сега, не знам. Ще пробвам да рестартирам.
Пичове, след рестарта ми се струва, че нещо не е както преди. Нещо ми се струва, че има променено. А не, чакайте. Добре, добре, добре. Всичко май си е така. Бъни! Плиз, бъни! Look inside. Какво става? Тук ли е бъни? Как да погледна вътре? Както ли ми дава? Грешка. Изгоряхме! Изядени чучело. И всеки път играта започва по различен начин. Look inside, дава, аз съм сега толкова проще да погледна навътре, нали? Не. Така че първият път бях любопитен. This way. Принципно, не трябва май да слушам какво ми казват. Значи, винаги тръгваме в противоположната посока, където пише this way. Тъй. Може ли това да го взема като предпазно средство? Зайо? Are you here? Бяла светлина! Не ви казвате, че току-що. Level completed! Мале, минахме едно ниво, това на нивале! Вече ще имам и приятелчета. Взех achievement! Леле, вече ще има няколко шадала. Значи играта се става по-трудна и по-трудна. Което никак не ме кефи. Are you alive? Според тебе! Чувам уригване! Виждам пипала. Виждана ми се намалява. Защо нямам фенерче? Тук има прасета май. Търсим бялата светлина. В края на тунела. Мога да взема това като защитно средство. Нали? Не дей! Useful. Oh no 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 no. Колко мрази лабиринти! Двата ми кошмара. Сети в едно. Хорор игра и лабиринт. Е, това е. Пази ме боя такава или каквото си там. Кенче. Кофа. Знаете ли какво? Ще ви увелича звуците на играта малко и ви да се поплашите, не само аз. Защото те са брутални. Трябва да се чуят от абсолютно всеки. Така, а сега изгубих ориентация. Изгубих ориентация вече. Не знам на къде карам. Оставих стиковата без да към вътре.
Това прасе не спира да грухти. Are you alive? О, това се върнах с началото. Мале, звуците идват от там. Я стрелам на там. Това е стресиращо. Ще пробваме още един път да минем това ниво и ще видим дали ще съм на вид да продължа. Така. Умрях от момиче. Срам и позор. Кофо! Заради те помрях. Изгубихте и... пипала. Look inside, да бе. Ще гледам аз. Газова бутилка! Която даже чади. Добре, добре. Ще ме защити тя. Нали? Ох, този път е еднопосочен, като гледам и ме... Значи, когато казвам, че е еднопосочен и тогава пътя се разделя, еба си съм прото. Добре, тук е задънена улица. Тук долу какво има? Нищо. Има близалка! Ти дам да си близна, жено. Къде си? Ако мислиш, че можеш да му плашиш... Добре, добре, добре. Бягам, бягам, бягам. Спокойно, спокойно само. Дано не тръгне след мен. Оф, доги, спри да лаш, бе. Не ме стресири ти. Оф, най-факаното е, че мога да си изгубя това и така през стената. Играта е направена малко по-реално от обикновеното и затова имам такива умения да путам неща през стените. Да, това е яко иначе. Единствено не знам дали чудовището ако... Look inside. На! Добре, тръгвам насам. Защо всеки път тръгвам към... звука? Грешен, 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 грешен. Съжалявам, няма да бъде спокоен, стой си там, стой си там. Да фак, минах всичките пътища и не успявам да открия верния. Оу, не. Няма изход! Хора! Там има жена! У нам имаше жена! Оу май! Оу май гад! Да се надяваме, че на тук нещо се е променило. Не. Няма друг изход, трябва да върва на някъде. Минах всичките кръстовища, глупости. Да стана нещо блести. О, помислих си, че това е стената на изхода. Не.
Защо няма път на там? За Бога! В какво се забърках? Звуците са вводяващи. Те не ми дават шанс да се концентрирам върху играта и... Look inside, няма па да погледна. Я да видим на тук дали нещо не съм изпуснал. Или това ниво май е невъзможно. Добре, там има чудовище! Там има чудовище! И... Фоня, там път има чудовище! Е, за Бога, аз на къде трябва да вървя? Вау! Добре, вижте просто! Добре, то му горе се преминава през тия ли, бе, тия с пъти, какво правят? А! Това не го знаех. Давно следващите няма да спът! Повярвайте ми! За Бога, къде влязох? Абе, знаете ли, че се върти в кръг, бе? Май. О, боже, да! Мисля, че се върти в кръг. Мисля, че чудовището е било едно и също. Сега ще разберем. Ако тук има изрод. Да. Дръж. Стига толкова. Не разбира какво трябва да направя. Това изобщо не го и прочетох. Не знам, тая игра е стресираща. Просто не знам. Не мога повече. Надявам се, че път ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ми се чао!